Сутринта ме намира празен, с тежест впита в гърдите ми. Светът говори, но не ме вижда. Сякаш съм сянка без име. Но аз още дишам, още мечтая. И дори да съм беден, свят от злато, сърцето ми не е продадено. Мечтая за място с тишина, дървета, небе и свободни стъпки, животни без страх, земя без омраза, дом за душата ми. И ако времето не стигне, ще вървя докато мога. Ако падна 100 пъти, ще ставам 101. Може да съм сам.